Освен атрактивните участия в България, които имаха Соня Васи, Васил Ананиев и DJ Zone, в пианобаровете Bar & White и The Gate, те споделиха за Дирбегей много лични неща. С него нищо не сме работили, освен да бъдем музиканти, на това разчитахме. Това ни беше на живот и смърт, не като втора така професия. Но и you know, с годините нещата се променят. Аз имам семейство, той си има гаджета, и you know, живот, живеем гаджета. Отделно. Гаджета, еми... Гадже в момента. Гадже, вау. Вече съм по-сериозен. Добре, в момента има едно. Соня разказа интересни неща за интимния си живот. Нямах такъв почти 6 години, аз вече 6-та година. И не мога да ти отговоря защо. Просто... Когато имаш дете, поне за мен е така, аз не можах да намеря този баланс между да бъда родител и в същото време да излизам с някакви мъже или да имам някакво гадже. Не ми се получиха нещата. Аз предпочитам да стоя с дъщеря ми вечер и да, тя когато спи, аз да си спа в съседната стая, отколкото да излизам по някакви клубове. Сега може би това от годините да е, може би аз май никога не съм била такъв човек. Защото и го питам и него. Аз такава ли бях, излизах ли преди, но наистина се оказа, че аз обичам си стоя в къщи и сега това ми е причината пък още повече. Нали, имам си дете, стоя си в къщи. Но се запознах, да, с едно момче, януари месец, като бях в България. Да, след толкова години аз го намерих в България. И просто той ме хвана с още от вратата, от Hello, само от вратата, като вляза го видях. И се запознахме и се виждаме когато можем всъщност, когато аз идвам в България или в Европа, пътуваме до Европа и там се срещаме в Париж, в Амстердам. И той сега взе виза да дойде, не е бил в Америка, ако му хареса. Не се знае, нямаме планове за нищо, просто харесва ми много това момче, за това, че уважава това, което правя, вдъхновяваме, дава ми съпортваме. И сега с нас като беше и аз търся такъв човек, който искам да съм егоист в момента и да мисля за себе си, искам този човек да мисли за мен, защото дъщеря ми си има баща, аз не търся баща на детето ми. Аз търся някой да ми каже обичам те или да ме прегърне или да, не знам да оцени какво дам аз за него и той за мен. И затова съм щастлива, че поне намерих такъв човек. Сега, какво ще стане за в бъдеще, не знам. То никой не знае. Не се знае, но в момента съм щастлива и се благодаря, че поне за сега е част от живота ми. Оказа се, че певицата участва в шоу за известни майки в САЩ. Казваше се Hollywood Single Mom, сега го смениха на Hollywood Excess. Значи, 6 момичета, които са били жени или мъжете им са известни, има деца от тези мъже и това е шоуто всъщност. И шесте са, мъжете им са били някои, мой бил спортист, други са били, двама са рок музиканти, певец има и водещ и един директор има известен. И всъщност цялата идея се върти около това да сме като пример и като всъщност пак публиката ще реши дали ние сме пример за тези майки или някои от нас може да не са. Но е интересно, както винаги американците, аз не съм работил до сега с американски екип да снимам нещо такова и бях направо шокирана от тяхната организация и въобще как се работи. Невероятно е, просто всички са доволни, щастливи, нещата се подготвят предварително, всеки си знае работата и си върши работата. Соня Васи изрази недвусмислено пристрастие към атрактивната Ели Раданова, която не успя да стигне до финала на Music Idol. Аз съжалявам за Ели Раданова. Аз бях за Ели Раданова, но
имаше визия, имаше даже когато тя изпя това парче във Варна, тя го изпя според мен по-добре от половината, които пяха с нощи. Не знам, не съм била там да видя защо е отпаднал, но тя имаше визия и според мен тя и на American Idol може да се яви. Има е тази визия, която много малко хора има тук в България като жена. Просто изглеждаше много така, you know, American някакси. И нямаше извинение, че при момичето от Силистра и няма фризьор или това. Беше си направила сама дрешките и хареса ми, има супер излъчване. Но, за съжаление, не е на финал. Тя отказа да коментира конфликта си с Мария в шоуто. Аз съм позитивен човек, опитвам се да стоя позитивна колкото мога повече и това само влага някакво негативно отношение към хората. Аз не го познавам момичето. Виж, аз каквото и да кажа, тя има три пъти повече отгоре да казва. Аз никога не съм я обиждала, никога не съм казала, че нещо не ми харесва в нея. Не съм слушала нейните парчета, за да коментирам. Ето пак казваме като цяло, просто нас тази музика не ни харесва, но това не е нещо обърнато към нея. Аз мога много неща да кажа сега, обаче струва ли си? Оказва се, че красивата певица не се възприема като преуспяла личност. Много сме критични към себе си и за мен е известен така дума. Аз не знам, аз не мога да си я сложа до мене си. Аз не го правя, за да съм известна. Аз го правя, защото ми е кеф и аз съм си такъв човек. Аз обичам да съм пред публиката и обичам да си говоря с хора, да си дам интервюта. Аз просто на мен е това, аз си го правя от сърце. Това е известен. Аз не съм се променила, напротив, аз съм станала по-добър човек само заради това. Искам да помагам на хората и да правя нещо, да променя колкото мога. Може съвсем с малко, неопределено. Аз каквото съм си помечтала, съм си опитала да го направя и ако мога да се върна назад, пак ще почна от начало и пътя не е лесен, но то всъщност не е важно крайния успех, важно е пътя, по който минаваш, както винаги го казвам. В началото си мислих, че е крайния успех, защото винаги си викам, няма ли да вземе рекордил за това, взимаме за Европа, мисля това ми... Винаги искаме, винаги да. За което да не сме бориш, доволни, така че... Какво е живота, за това е живота. И трябва да стоиш позитивен, защото наистина, иначе си заминал. Изпадаш, нямаме само хубави моменти, то е ясно, имаме нагоре и надолу в дупки, всички сме изпадали. Аз през цялото време и единственото, което ме кара да продължавам, са може би приятелите ми и сапорта, и то от такива приятели, които познавам от 20 години. Имам и нови, които съм шокирана пък от такива нови приятелки, които ги познавам от няколко месеца и не знам, примерно се запознах с Теди Бургазлиева. Това момиче ми изпълва душата с каква позитивност и какво отношение към живота има. И просто ти е кеф да бъдеш край един такъв човек. И някакси се зареждаш и ти. И когато ти е тъпо и не ти е, се събуждаш и си викаш днеска направо ми да се самоубие, чувам и гласчето и си викам всичко наред. Смисъл, тя минава през някакви трудни моменти в живота си, обаче е щастлива и Холивуд за нея е най-прекрасния. Нали? При едно мен до тук ми е дошло, обаче тя като каже... Бати, толкова съм щастлива, че съм тук и аз си викам, ето, малките неща трябва да те правят щастлив. Пожеланието на Соня към потребителите на DIR.BG е... С тези коментс, момчета и момичета, айде по-леко, моля ви се, айде по-спокойно, дайте позитивно да мислиме и да не търсиме лошите неща, да търсиме хубавите. Затова да почнем да коментираме хубавото, а не лошото. Защото забелязвам, тези коментари са винаги лоши, лоши, лоши. И там един-двама хубави, нали, кажат. Предпочитам, ако се... Да си кажем, дайте тази година да сме позитивни, да видим какво ще стане. Може нещо се промени. Е, така, чао. Това беше супер, просто нямам да се...